осаяна с десетки, да не кажа, стотици и хиляди незаконни циганци, да. Да се видяли там да влиза бълдозър да се бая. Не. Защо не се видяли? Защото всички тези, които най-много ремът сега срещу историческия парк, така наречените геми и либерали, смятат, че тези хора имали права. Но ние нямаме права. Ние нямаме права. Когато преди 5 години пребиха един български войник, аз филм и съборих едно гет. Още не съдъж. Още не съдъж, защото съм отпазил закона. Само, че незаконните цигански гета не ги събаряме, но по българите ще хора да събарят и в Франческия парк. Извинявайте за това, наркопласиорите. Ще ги видите. Но комисия в парламента да разследва връзките на политиката с наркотрафика няма. А всички знаем, че именно тези наркотрафиканти купуват гласовете на наркозависимите в полза на партиите в ПП, ДП, ГЕРБ, ДПС и Възраждане. Това са партиите в блока. Въпреки че Конституционният съд още 2018 година се произнесе, че така наречената Истанбулска конвенция, която защитава еднополовите бракове, е противоконституционна. Последните 3 години правителството на Злопета пропутва в различни институции, най-вече в българското училище, тази нехуманна и нехристиянска идеология. Ето пълните бракове. Включително и в МВР, ето нека да го кажа в полицайите, включително и в МВР на путъка програма за джендър толерантност от страна на полицията. Комисия, която унищожава нашите деца, за да ги защити, няма. Комисия, която не разследва връзките на българските политици с наркотрафикантите, няма. Комисия за това, че фирми, свързани до политически партии и най-вече партии на злотката, са направили договори предварителни, преди да сме получили парите за 2 милиарда и половина лева от фонда за възстановяване. И за това няма комисия. И ако си интересува, ще им кажа на какво са тези фирми. Фирмите за 2 милиарда и половина лева са предимно свързани с кръга на господин Прокопиев. 20-та. В комисията за историческия парк дали ще инициират комисия за разследване на тези неща? Не, няма да видят и няма да направят такова нещо. Знаете ли защо е тази комисия? Първо, тя е незаконна. Не е нормално парламентът да разследва една частна фирма. Частна фирма, която не е получила нищо, нито от общината, нито от държавата, нито от европейските фондове. Фирма, която не е вземала кредити от нито една частна банка, нито държавна. Правиш комисия да разследваш тази фирма. Ами делото на всяко едно село или град България могат да направят комисия да разследват бакалница, хлебарница, фабрика за чорапи, защото собственика им не ги подкрепя. Ето за това е тази комисия. И тук ролята е на един новен човек. Аз съм правил в този живот няколко сериозни политически грешки. Едната ми беше, че повярвах на Борисов. Но голямата ми грешка преди 20 години беше, че хванах това момченце, на което е му викат копейката от речичката, от солеската скамейка. Господин Михайлов, всички знаете, че му е помагал. И към пропагандата му в мрежата, и по друг начин, и кой излиза. Предатели! Той гледа да го съсипе. Проблемът е, че Възраждане най-вече не е лидер, защото хората, които гласуват за Възраждане, са нормални хора. Техният лидер
се оплаши, че гласовете, които губи, а той да губи на последните избори 58 000 гласа. 68 някой да поправя. Браво! Както се насеща да става премиер, както се насеща да става първа политическа сила, да губи 68 000 гласа. Пари да губи! Не, мисля, че пари прида. Но гласове се губи. То, когато прибираш пари, губиш гласове. Ето от тази злоба, че част от тези хора може би са преориентирали и са гласували за величие, го принуди да иска подкрепа от ГЕРБ. Мафия! ПП и ДП за създаване на тази коалиция. Ето това е истинската причина. Няма нито един случай в парламентарната история, в която да е правена комисия, която да разследва частна фирма. Още повече, че срещу тази фирма от 5 години се правят проверки. Разпитвали са акционери, разпитвали са хора, които работят там. Прокуратурата не е предприяла нищо. Комисията в парламента ще излезе с решение. Тя се превръща в онези бушевишки трибунали, в които неудобните биват сочени с пръв и се издава смъртната присъда. Включително целта на тази комисия да изведе с консултации и да накара прокуратурата да арестува Емилия Михайлов, какво вече го казва. Това е неясно. Нещо за това в България нормалните хора бягат. Нормалните хора, които се опитват с спесени пари, с пари на кредит, да създават нещо, да направят фирмичка, да обработват земята на родителите си, но веднага са подлагани на административен рекет, като почнат от общините, минеш пред фирмите, които правят проектите за европарите и стигнеш до политиците. Нормалните хора бягат. Тези хора от глобката, те не могат да понесат мисълта, че изведнъж се е появило нещо, което не е под техния контрол. Ето това е причината за тази комисия. И трябва да е ясно и да се каже. България през тези 3 години беше управлявана не само от партиите ПП, ДП, ГЕРБ и ДПС, но съучастие с Възраждане. Възраждане е най-вече нейният лидер. Им бяха необходимия и БИК. Нали знаете кой е БИК? Знаете кой е БИК. Да си позиват задните части с него и отивайки и в Щатите и в Брюксел да казват: абе, ние може сме краци, ние може сме лоши, ние може сме некадърни, обаче ние сме правилните европатици. А тук ще дойда с хората на Путин. И оне, разбира се, предпочитат кръците и мошениците в името на евроатлантическата солидарност и върховенството на закона, отколкото Мюрето им Костадин. Това е неговата съдба и трябва отредена, защото той сам си е избрал. И ще си получи. Така че, уважаеми приятели, сутринта чета един пост на същия този виден политик. Там са събирани едни хора на платен протест. Те хората съдят за другите поселец. Защото протестите, които Костадинов организираше 20 година, не са да бяха платени. И са хитки докарали на други градове. Същия този, който падеше само за на полицаите. Днеска същия ден полицай го падат. Това се превратност на историята. Но, уважаеми братя българи, пожелавам ви най-вече здраве и кураж. Докато има хора, които се борят, ще има България. Защото... България! Преди 143 години възкръсна след турското робство не заради обладените гей-либералци, защото тогава ги е имало, а заради онези българи, които се бореха и се жертваха. Онези българи, които инвестираха своите пари и ги защитаваха. Онези българи, които жертваха семейството си, но и живота си, за да има България. След което същото онези, като кажи Иванчо, кажи Пенчович, които обече Калевски, дойдоха да управляват България. Ето това е разликата. Благодаря ви и да ти живи здраве.